Ако имаш 1000 лева и двама верни другари, какво би направил с тях? Може би ще отидеш на уикенд в 5-звезден хотел, ще се отпуснеш, ще се поглезеш, ще забравиш за всичко. Но ние решихме да използваме парите си по друг начин. 1000 лева, 3 коли и един въпрос. Колко далече може да стигне с нищо? Фиат Пунто, старичък, но с характер. Колкото и да се опитахме да го унищожим, той се оцеляваше. Audi A4 класика. Отсет изрично помоли да не ми чупи колата изрично. Сигурен ли си? И Saab, който дори, честно казвам, не знаем модел. Всеки километър е риск, всеки завой изпитания. Всеки звук може да е началото, а може и да е края. Това е експеримент с границите на възможното. Кой ще оцелее, кой ще се предаде, кой ще ни изненада най-много. И накрая ще разберем нещо просто. Понякога всичко, което изглежда невъзможно с 1000 лева, може да се превърне в невъобразимо изживяване, което да ти остави спомен за цял живот.